И здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването на Gplay TV. Аз съм Стаки и тук до мен са Why Not. Да, аз съм Тони Латева или Why Not. И с мен днес ще бъде Петър. Здравейте, аз съм Петър Валерев. Аз не съм Why Not. Това е Why Not. Това е Петър. Но да, и за какво ще си говорим? Ами ще си говорим най-общо за Overwatch, така както предния път започнахме с едно клипче, сега ще говорим за пача, който е всъщност част от пача е в това клипче за Ориса. Ага, добре, та, който не го е гледал ще... и гледа на запис, сори, може да ви е тук. Ще излезне. Та така, за Ориса ще прескочим, понеже може да го гледате и ще започнем да говорим за други промени, които според нас биха повлияли доста на играта, поне според мен, защото аз не играя от много време, играя от към 4 месеца. Така ли? Ага. А ти? От колко време играеш? Влизал съм в Open Beta, съм играл малко време и малко след това, около месец, до ден днешен играя. Найс, найс, готино. Да, бе, иначе аз, ако някой се чуди, играх малко в бетата на Overwatch, обаче се чудя дали пак да започна да играя или не. В смисъл, когато беше бетата, не беше моята игра. Обаче сега смятам, че доста неща са се променили и ми е интересно между другото и затова тук са ме поканили няколко души, които да ни разкажат малко за какво става въпрос. Е, ние така, си играем доста яко, така че ако какъв питаш нас... Какъв ранг сте между другото? Това е много лош въпрос в момента. Добре, дай, като мене, бронз, примерно, ако има такъв въобще. Силвър. Е, тук сме се наредили така. Да, екстра. Бронз, силвър, голд, easy game, easy life. Всичко, всякакви мнения, нали, от всякакви страни. Добре, добре. Иначе, ако питаш нас за сега, взема я аз. Много време я гледах и си я харесах и в крайна сметка казах, давай, купувай. Да, аз между другото не съм я купил, де. Нали, ще взема акаунта, мисля, че на някой, може би на Zynga. Ще ми услужи с акаунт и резко нагоре. Идеално е. Много е приятна е така да си поразцъкаш, нито е дълга, нито товари по някакъв начин. Просто добре, много ми харесва, поне на мен. Окей, добре. И какво ново в Overwatch? Някакъв нов патч имало? Да. Така, освен новия герой, за който говорихме, има промени по героя Ана, като всъщност оръжието ѝ е променено и демиджа ѝ е намален. Ти можеш да кажеш повече за това. Намален е демидж с 20, т.е. 80 на 60 и това значи, че вече хората не може да ги удря по 3 пъти, както при успяваше, а трябва по 4. Което значително и затруднява файтването с който и да е било то трейсер или генджи. Да, или пък преди можеше много лесно да убива фара. Да, сега 4 хита за фара, да, по-трудничко ще е. Но пък иначе мисля, че... Мисля, демек, той е 20 points damage, не е някакъв доста сериозен нърв. Да. Мисля, от това, че преди е убивала с 3 хита някакъв герой, сега вече след 4 хита. И става доста по-трудно, да. Да, доста по-трудно. Е, добре, това няма ли да повлияе по някакъв начин и хората да почнат да играят по-малко с този герой, примерно? Точно това е идеята, точно. Но се надявам всъщност, че хила, понеже си е доста добър. Това да я държи все още, но наистина ще бъде по-трудно с нея. Окей. Okay. Да. На мен лично не ми е от най-играните герои, но пък Лусио, за който ще говорим сега, е и... Тези промени, които са сложени, доста ще променят играта като цяло с него и всъщност и цялата отборна игра, понеже той трябва да стои повече при хората от отбора си. Защото, Гуцил. Първо да кажа, че неговите удари ще се движат по-бързо. Също така Булпа, който преди просто отблъскаше в права посока героите от другия отбор, сега може всъщност да си ги нагласиш на къде да летят, дали нагоре, настрани, наляво, надясно. Съответно, ако примерно клекнеш до някого и го бупнеш отдолу, той ще излети нагоре, а не просто в права посока. Това ми прилича на Rocket Launcher-а в Quake и в Half-Life. В смисъл, че може да си... мисля, че може да насочваш ракетата в Half-Life, а в Quake, примерно, където и да го оцелиш, ще излета нали на другата посока. Демек някакво комбо между двете. Да, нещо такова е всъщност. Да, окей. Така, също така има промяна в неговия speed boost. Той вече е в по-малък радиус и също така този радиус може да се вижда, защото съответно трябва да знаеш докъде стига и кого хилваш, кого бустваш с него. И затова той е отцветен в зелено, както обикновено и може да го виждате как
примерно минава по земята или по стените и така да определите докъде да ходите. Добре, а кой може да го вижда? Целият отбор го вижда. Целият отбор, да, всички да, смисъл, го виждат. Ама без лошите. Нали? Да, да, да. Добре, само от твоя тим. Да, защото беше, мисля, щеше да е доста имба. Е, да. Да го виждат всички. Така, да. Така. Да, същото нещо се случва и с хила. Ага. По същия начин се очертава, може да го виждате до къде, до кого хилвате с него и съответно да се позиционирате по този начин. Ти можеш да кажеш още за, всъщност, за самия хил и за... Хила вече е повече на лосил, въпреки че е по-малък. И според мен това отваря възможност за отново танкмета, каквато имахме преди. Всички танкове просто се забиват при него и ходят и той ги спидбуства или хилва. Хил му е с 50% повече. От друга страна обаче лута му като радиус е с 10 метра по-малко, което не е толкова значително, но е по-малко, нърф е. Да. И лоурайда му е вече по-бърз 30%. Воу. Тоест, да, това е доста. Преди когато спидбусне на земята е, и ако сега лоурайдва, горе-долу един и същи мувмент спид ще има. Ясно. Според мен лута е по този начин няма да има толкова отражение, защото той така или иначе заради намаления радиус на хила и спидбуст трябва да стои сред съотборниците, така че той като лутне ще си е там. Да, така и без това. Да, даре, но все пак нали, трябва и съотборниците да го знаят това нещо, че самия ултимейт е вече съвсем малко да. По-малък. Нали? Да. Така че като застанат на някакъв capture point и така нататък, да... Да знаят къде горе-долу да се... Да, докъде могат да застанат. Сори, излизам в нищото. Но да, и какво? Значи в крайна сметка, според вас Луцио го нърфат или го бъфат малко? Мисля, защото... Според някои го нърфат, според мен го бъфат, защото аз така или иначе се бутах да стоя сред съотборниците си. Понеже така е по-лесно да ги видиш, да ги хилваш и така нататък, не да стоиш някъде отдалеч и те, примерно, като се скрият и ти да се чудиш къде да ходиш. Да. Но е по-лесно просто да стоиш при тях и за мен това е много добре. Наистина, според мен е добра промяна. Що се отнася до лоурайда, по мое мнение, това ще е доста счупено, защото има, примерно, някои мапове, в които можеш просто да си отидеш до поинта чрез лоурайд и... Кричичко, да не ти трябва си метра телепорт. Абсолютно, да. Бързо става. А според теб, нърф или бъв? Ами, считам го за бъв, заради факта, че хила повече. Аха. Рейнджън не е толкова лошо, просто не ми харесва танкметата. Да, между другото. Защото сега просто ще има танкове, т.е. Трейсер умира, Генджи умира и се намаляват героите, които си играят. В Heroes of the Storm се беше случило нещо подобно, където имаше доста сериозна танкмета. И точно така нърфнаха хиларите след това. Мисля, че тя се получи, понеже бъфнаха хиларите и после го ревърснаха. Но да, ще видим какво става. Мисля, че ще е must pick все още като... Нали, дойде и танкмета. Дори да не дойде, все още е must pick, според мен. Ясно. Като един от хиларите. Да. Окей. Но да, иначе, well, right. Fucking nice. Да, да. Определен. Добре, и сега ще си поговорим за карти. Да. И тук една карта, която аз не мога да кажа. Значи аз я произнасям Eichen Walde, което сигурно е грешно. Да, ами това е всъщност немско. Аха. И се чете Eichen Walde, който е говорил немски. Всъщност, то даже и да си говорил немски. Аз също съм учила немски, обаче като я гледах за първ път и бях как... Кое? И трябва да изчакаш някакъв кастър да го каже. Да. 100% сигурен. И си такъв, гледаш тая карта и накрая в един момент чуваш как я казват и си, ето как било. Да. Добре, де? И за Eichen Walde, какво става там? Ще има нова промяна. Има нов път, който не е... след главния, понеже тя представляваше нещо като арка, по-скоро като някакво мостче, не знам как да го опиша. Това е просто през един път choke point, през който само може да се мине и сега има на практика втори път, вход, който така е... да го наречем. Отзад. Тоест преди трябваше задължително да минеш през една врата, за да стигнеш до поинта, а сега можеш да минеш по-отзад. Ясно. И докато преди, примерно, можеха да вземат една си метра и да ти наслагат, примерно, някакви такива туретки или пък да ти... Да, в смисъл да го холдват този чокпоинт и не можеш да минеш там без да си назад. Абсолютно. И примерно ти сложат един башен отпред и някакъв торнен отстрани и ти просто... Да, и Рейнхард ги пази и просто няма какво правиш. Да, и можеш просто да си отидеш в базата Африка и да си така. Точно, докато сега има вход отзад и ето го вход отстрани. Може да го видите всъщност. Ага.
Т.е. той позволява да се избегне този главен вход. Ето го главния вход, всъщност отстрани се вижда отляво. Да, там след знака отстрани. Та, има два варианта, което е много по-добре. Да. И според мен това си е доста голяма промяна. Бяхме гледали даже... Пояснява доста нещата, да. Балансират картата, демек, с това. Балансират доста, но гледах, че всъщност, понеже е по-лесно вече хората някак си успяват да правят по-дълги игри от това. Просто ръшват, те някак да пазят двете места, целият отбор и се получават игри от сорта на 6 на 6 по 20 минути и нещо подобно. Така че може и да се промени, но за момента да, това е пача. Ясно, окей. И нещо друго има ли? Да, има също към картите, то не е точно към някоя конкретна карта, а по-скоро общо. Слагат нова система, която би трябвало да сложи край на дроловете. Тоест няма как да завършите на равен брой точки, защото вече няма да се отчитат само дали си успял да капчърнеш някакъв поинт или не си, а ще се отчитат точно докъде. Вау, окей, да. Така че няма как, всъщност е много-много малък шанс да поцелите точно един и същи процент да сте го капчърнали. Като на първата снимка може да видим как има вече отбелязано докъде е стигнал първия отбор. Да. И на... къде точно се отбелязваш? Жълтото маркерче. Да, с жълто маркерче. Да, това е отбора, който вече е минал до някъде и съответно когато започне да го кепчърва следващия отбор, започва да се отбелязва както преди. Но в момента, в който достигне или премине съответно там, където е отбелязано от предишния отбор, играта свършва директно, да. Директно. Yes. Няма как да, да случи да. Така, че примерно да не сте го кепчърнали двамата и да. Се получи дроу. Тоест, готино, даже на мен ми изглежда супер феер. Мисля, винаги да има победител, а не да има дроу и щото си... Мисля, че това, че се възнаграждава тези, които са стигнали първи и са започнали първи да го кепчърват, много ясно, че те трябва да бият. Така, че... Разбира се, да. Въпросът е, че преди се е случвало... Аз, примерно, точно пък на плейсментите, когато играех, имах сигурно колко дрова? 4-5 дрова, да, от 10 игри. Да, от 10 игри. Повече бяха даже. Примерно сме имали 2 победи, една загуба и всичко останало от дрова или нещо такова. И това беше, понеже хората много трайхардват тогава. Да кажа за SOT и Escort мапове е само единствено, на които всъщност нали имат какво да кепчърваш. Да. Мисля, където има възможност за дроу, едва ли не. Да, точно така. Окей. Ми готино. Да. Еми найс. Мисля, кефиме това. Смисъл, промени полусило и че се балансира някаква карта. Смисъл, едва ли не е Blizzard Cares. Това паче, да. Even if a little bit Blizzard Cares. Маричко, да. Точно за това мен се струва, че е доста голям този патч. Не знам дали заради това, че играя отскоро или просто защото наистина е голям, но ми се струват много промени и то от различни сфери. Не знам как ще се отрази на играта като цяло, като го вкарат всичко това, но ще видим. Между другото, коинсиденс или не, но и в Heroes of the Storm има някакъв много голям патч в момента. Даже почват да го, кръщават го 2.0. Нали, да, ско забравя. Да. Nice, да. Да, почти по едно и също време са ги пачнали тези неща. И в StarCraft 2 много гледат да пачват. По-често, отколкото преди. Но се случват някакви пачове. Коя друга игра? Hearthstone има нов експанжен направо, така че там постоянно се случват тази неща. Не си седят просто работим така. Се. Blizzard, да. И мини хайп на 11-ти април ще има евент с Overwatch, да кажа само. Това е което мога да кажа и което знам. Няколко скина ще има и най-вероятно някакъв PvE евент, но не мога да ви кажа повече. Евент от Blizzard in-game. Да. Това е което е. Няма друга информация по въпроса. Кога беше пак, сори? 11 април. 11 април. Да. Окей, значи вторник. Трябва до 11 април вторник да пробвам нещо. Да. За да може да направя в Overwatch. Онлайн за ивента. За това нещо. Окей, тук гледам и нещо написано за Overwatch Widowmaker статуетка. Просто е брутално това нещо. Така ли? Решили сме да завършим с това, защото наистина има какво да се види и да се... Тут не толкова да се каже, по-скоро да се види. Ето може да видите колко е детайлно всичко. Може просто да забележите, примерно, лицето, ако щете, крака и всичко, оръжието. Имаше и други части също така, но решихме да ги пропуснем тях. Доста добре е снимане направено. Три снимки са горе-долу,
снимано от всякъде това нещо. Да, изглежда ми все едно е направено такова на CGI, компютърна анимация, а то не е. Да, това не е всъщност реална статуетка, която се продава очевидно. Нали, а колко е голяма, между другото, смисъл е така? Точно това щях да кажа, ами мисля, че е някъде толкова голяма, не е много. Да, малка е. Това е снимано явно с някакъв фотоапарат или такава фотосесия. То наистина седа на някакъв човек. Фотосесия на някаква статуетка. Да, точно седа на някакъв човек. Да, и наистина е много хубаво, но е много скъпо. В смисъл за такава статуетка, $150 си е доста. Горе тук това ще е пачката от 150, разбираш? Да, да, смисъл, колкото е пачката, толкова е голяма и статуетката. Горе долу, да. Окей. Иначе, представям си какво би станало, ако направят нещо в real life. Е, тук това нещо е за $10,000, няма проблем. Фри шипинг, между ще се купува според мен. Да, в смисъл феновете на играта сигурно ще си го купят. Да, хората си купуват такива неща. Абсолютно. Но наистина е много хубаво. Аз искам само да спомена за този пат на Asus Republic of Gamers. За жалост не може да ви го покажа по-близо. Но ако влезнете в нашата Facebook страница, можете да участвате в играта и да го спечелите. Ще го изтеглим на края на предаването. Така че, да, гледайте. Изглежда ми доста хубав. Да, между другото е доста найс. И не е малък. Anyway, мора? Хубав е, не е малък. Ами добре, мерси много, че гостувахте. И ние благодаря. Ти стримваш ли, между другото? Стримвам, разбира се, добре. Всеки четвъртък, без този, защото няма да ме има, но по принцип всеки четвъртък стримвам на Why Not XX в Twitch. Ако следите стрим програмата... Фан... Да се посмеем малко, е така си пускам стримче и готово. Игри с Юри. Ами, аз не стримам толкова често, но играя Overwatch и обмислям да започна повече да стримам, но ще видим как ще тръгнат нещата. Окей, добре. Еми, найс. Аз не стримам Overwatch, между другото, само да кажа. Обаче, може да започне. Да, може да започне, не знам. Добре, това беше нашия Overwatch сегмент. Надявам се, че ви е било интересно. Останете с програмата на Gplay TV. Сега ще ви покажем най-очакваните игри за април месец. Представено от мен, Stucky Man и от No Thanks. Приятно гледане. Добре дошли в априлското издание.